един клип. Тебе запалете другата свещичка. Как да го запаля? Не да знам, отгоре някъде. Ама то трябваше в майка. Айде, в клипа сте. Аз не знам как го В клипа сте. Нищо ти снимай. Аз снимам. Видео. Не бе, така е бе. Я чакай, я дръж Не малко. знам как се пали. Има да запалите свещичката ли, бе? То трябва да има нещо. Ема дръж го те, Ама я там. Дръжай го така, дръжай го, така. Айди! Духай! Супер. Как ще го духат и нещото? Еми! Аз не мога да го духна. То само няма да изгасне. Как го помагай? Не го десне, Що стана толкова стъмно тук, бе? Карало е дечето. Ти клип ли правиш? Клип правя, клип. Тя как е научи за че Не се пази. Браво! Happy birthday to you.